Здрасти, аз съм Илян и днешната тема е кифлите. Какво са кифлите? Със сигурност в този смисъл не са нещо за ядене, не си го помислите. Кифлите са прякор на разгледана лигла, която просто не си знае мястото. Идва ти да им извиш врата, къде ги погледнеш. А особено тези, които казват, че са красиви. О, не, просто... Просто излагация. Особено като видят някаква рокля. О да, тази рокля! Идва ти така направо да ги убиеш. Това просто не е тема. Не са хора. Както и да е. На въпроса. Кои са кифлите? Кифлите са богаташки, разглезени лапенца, хора, които знаят само хубавата страна на живота. Или поне се надяват или си въобразяват, че знаят всичко, но всъщност не знаят нищо. Особено на партията или на дискотека, само като си пуснат някоя песен. Път съм зарязвам и често ти казвам, не си за мен. Идва ти да ги убиеш, почна да се кълчат. Излагаци от страната на момичетата. Направо излагат всички момичета. Тоест, едно момиче какво трябва да бъде? Честно, красиво, умно. А не просто разглезено лапе. Това са те. Самочувствие до небесата, акъл под небесата, така да се изразя, ако ме разбирате. Нямаш думи просто като ги погледнеш, като ги само заглеждаш ги и те супер ряко те игнорват и хората, които ги заглеждат, за мен са ниши, защото не си струва. Какво можеш да очакваш от такова момиче? Удоволствие, интимен контакт, нищо повече. И това е. И да завършим. Сложно, невъзможно. Чао, хора!